29 градуса беше максималната температура в Шумен днес. Утре ще бъде слънчево и ветровито. Температурите ще останат в същите граници. В събота до обед ще е слънчево, в следобедните часове ще се заоблачи, но валежи не се очакват. В неделя времето ще бъде без съществена промяна. Максималната температура ще достигне стойности от 29-30 градуса.